Дали е точен впечатокот дека по 5 дена јавни консултации, четирите политички групации се на добар пат да формираат влада? Мога да кажа, че в крайна сметка след 5 дена, 81 часа преговори за съставяне на новото българско правителство, което предстои да бъде направено вероятно скоро, ще разберем това дали е така. България е на път да получи редовно правителство след седмица и половина, вероятно да е. За Република Северна Македонија најинтересни беа консултациите од саботата посветени на темата на дворешна политика. Како вие го доживеавте сегментот посветен на Северна Македонија и што би значило најавеното конструктивно надградување на досегашната позиција и пристап на Бугарија кон Северна Македонија? Вижте, България запазва своята единна позиция спрямо съседна Република Северна Македонија. Това записаха участниците в подготовката на коалиционното споразумение за съставянето на новата управляваща коалиция в България. Още в самото начало представителите на Българската социалистическа партия и ръководителя на нейния екип, господин Вигенин, изрично призова да се подчертае, че България запазва досегашната си политика и че се придържа към рамковата позиция, приета от парламента през ноември 2019 година. От Продължаваме промяната, първата политическа сила в България след проведените парламентарни избори, се опитаха да не включват изрично в текста рамковата позиция, но в крайна сметка обаче в окончателния текст на сегмента, когато се говореше за външна политика, беше запазена формулировката, че България запазва досегашната си позиция по отношение на Република Северна Македония. Тук Даниел Лорер, който пък от страна на Продължаваме промяната, поясни, че се придържат към формулировки в декларацията на Народното събрание. На това обаче пък репликира Кристиан Вигенин, казвайки, че декларацията е доста пожелателна и в определен смисъл трябва да бъде запазена рамковата позиция, където нещата са били детайлно по-описани добре и това отговаряло на българските национални интереси. Според Вигенин, трябва да се търси трайно и устойчиво решение на спорните въпроси, като предпоставка за напредъка в процеса за присъединяване на Северна Македония към Европейският съюз. И така се развиха горе-долу нещата. Имаше динамичен момент. Северна Македония беше един такъв много важен сегмент в преговорите за външна политика. Во Скопје министерот за надворешни работи Бујар Османи се уште вели дека е можен пробив и со службената влада на Стефан Јанев врз основа на досегашната размена на документи и коментари за 5 точки, за да се стигне до деблокада на пристапниот процес на Северна Македонија веќе на 14 декември, кога заседава Советот за општи работи на Европската унија. Возможно ли е такво нешто според вас? Честно казано, аз съм песимист, че може до края на тая година да бъде постигнато каквото и да е раздвижване по темата за започване на преговори, насрочване на първата междуправителствена конференция на Република Северна Македония с държавите от Европейския съюз. Честно казано, не виждам дали може служебното правителство на България, което няма мандат да преговаря за основните международни въпроси, дали то може да придвижи тази тема и да започне преговори. Само преди някъде около седмица време, около една седмица, българският представител, постоянен представител в Съвета на Европа каза, че няма създадени условия за започване на преговори. Там може да се прави извода, че няма как да се види до края на тази година, до края на 2021 година, стартиране на преговорния процес между Скопие и Брюксел.